Каква е хавата на ястига, стави? Какво правим? Е, тук е черна. Айде, Нали на трети нали на трети реши, да отсъстваш? Да. Не, ако ти нямаш нищо против, аз съм съгласен да те следим за. Това така е, няма проблем. Ама нещо просто вече сестна, почва ми бяга крика. Е, сега ще свалиме темпото малко. Да. Ако искаш лекичко. Не знам що, ама супер много, явно защото ми е по-такъв крака и само на него натискам на десния крак, точно е тук ето на бухта на езика много наболи. Ако трябва малко го охлаби. Също такова.
Добре, имаш и някакво много силно изпускане. А това тук е това... Оп. Ей. Видя ли колко беше часа на машината сега като столахме? Какво? Викам, видя ли на машината колко беше часа сега като минахме случайно? Защо? Питам. Дайте имаш. 2 без 20. 2 без 20. А вече гоним над 50 км сигурно. Ядраш. Може да не забравим, трябва да върнем картата. Глупости да се притеснявате. Живей си живота. 42 км. Минали? Да. Лифтове и влеко и спускани. Все ще ми я върнеш, не се притеснявай толкова. Имам 9 пластики, аз карам с една. Имам 9, с които не карам, май. За Пламена има пластика. Калоян, Еми, Катя. На мое име има 2, на Руменчо 2. То е хубавото, че стават от Банско, те и от Витоша. Тая ми е, която ти я караш в момента, е сезон, картата ми от миналата година от Витоша. А на Витоша качвал ли си се тази година? Да, 3-4 пъти. За нощно? Да, нощно, да. И там как е? Последния път беше добре, ама малко студенко беше и измръзнаха ми краката. И си тръгнахме рано, иначе много добре беше студено. Аз в четвъртък карах. Сега. Да, седмица в четвъртък. Ходихме с Пламена. От 6:30 до 9 некъде изкарахме. А това толкова ли е по принцип? До 10 часа е. Още 1 час имахме да караме, ама нали ти казвам, на лифта нагоре беше студено и нали стоиш дълго време стационарно и ми измръзнаха краката, ми почнаха да мръзнат. И викам, стига толкова, че... Много е бавен този лифт, сам е направо ужас. Иначе паркинга беше пълен, но нямаше опашка на лифта.
Защото с кола се качвате по един-двама, по един-двама. Да. И много коли, а хора като се разпределиха по лифта. Да, тук нещо Боровец, не може да измислят да ги купат там или те са някакви други мафиотски изпълнения? Те са същите по принцип. И що не направят и тук Толич са го направили такъв с пътечка и с това. Он отдолу на Мартинови барак е пушка. Защото не искат да инвестират в Витоша при условие, че няма да ходят хората по хотелите, да спят по заведенията, да пият, а само ще отидат да карат ски като изветрели. И няма далавера, не се избива толкова инвестицията. А и пряка конкуренция на другата им инвестиция в Банско и в Боровец. Защо да го правят? Да, но те си викат, те са нали софиянци, те някои хора обичат да си карат и на Боровец. Освен софиянци, кои ще намериш на Банско други? На Банско? На Банско и на Боровец. Няма ли цяла България повече ходят на Пампорово или къде? Не, цяла България. То цяла България е София. Къде от Видин, запавени скиори от Видинско ще дойдат на Витоша или на Банско или на... Да, в принцип така Но, да, разбира се, но Варна ли едва ли са най-големи скиори на света? Накъде ще ме лява ли дясно? не, черната. Да. Ама лежерно. GoPro стоп видео.